Здравейте, това е Hotspot CDTV. Как се казвате? Аз съм Теодора. Теодора. Дани. Раня. Добре, коя песен си избрахте? Кой ще кажеш песента? Нашата рожденичка Теди. Ти имаш рожден ден днес. Да. Честит рожден ден, да се жива и здрава. Мерси. Казвай сега. Call me maybe. Call me maybe. Какво ще пожелаеш на рожденичката? Ами да бъде все така смихната и да ни радва. Твоето пожелание за нея? Ми да видя винаги моя. А, това е гаджето. Добре, какво ще пожелаеш ти на рожденичката? Ще пожелам много здраве, щастие и утре да сме на матурите, защото имаме матури. Али, по какво е утре матурата? Български. Подготвени ли сте? Ами, не много, ама...